турнира на най-големите майстори. Единият се наял, другия загрява. Защо да излезе един пуйна? Играят Федербал в момента, уния броят пари там. А ето го Боровец се опънал тука. Кой ще кажеш, Боровец? Чакам да видя кой ще би да му дам премия. Пак ще го изписам. Ако пчела била намърна. Дето и да, все пайда. Кой бяло? Ма ко бяло бе? Как ко бяло? Ма за пазар или за мелени бе? За мелени. Ама аз имам бяло бе, имам купеши осъня. Арготе, имам. Или ще го бира чувай тука. Стегнете се. Добре, така скаш. Аз да ви снимам, ви... Не мога да играете. Нещо съм описал. Мирлов ще да бъде 40 тона. Бръставица, кой ни търси не мога, номери не може. Боровец, усмихни се, Боровец. Усмихни се. Не будем глупостината, всяко. Брех, бръставица, брех, грозди мъди. Няма валя се усетя се и валя се на гояните ми казва. Айде. Това беше играта. Сега ви пускам V-Box. Най-добрите.